Можно. Категория 70 килограмма победа за Омер Кайар Турция. Матси 70 килограмм. The winner is Омер Кайар Турки. Натепиха категория 65 килограмма победа за Хричиан Маргаян Армения. Матей 65 килограмм. The winner is Хричиан Маргаян Армения. Следваща среща натепиха категория 65 килограмма Стефан Комар Румъния. Павел Андрушка Молдова. Next match, Matei 65 kilograms, Stefan Coman, Romania, Pavel Andrusha, Moldova. Натепица категория 70 kilograms квалификация, Виктор Войнович, Сърбия, Фати Веселима, Северна Македония. Matei 70 kilograms qualification, Виктор Войнович, Сърбия, Фати Весели, North Macedonia. Is not possible. Remember.
3 buttons. Категория 70 кг, победа за Фати Вейсели, Северна Македония. Матси 70 кг, the winner is Фати Вейсели, North Macedonia. Следваща категория 79 кг, квалификация на тъпихце Абдул Васи Балта, Турция, Георги. Decision on mat B, lead by leg and pushing outside. There is no flag. Clean the mat because blue is faces toward the opening. Only 1 point for red for step outside. Challenge won. Let him see!
final before. You kept challenge. Before was time, yes? Your opinion. 1 point, sure. Challenge decision on map B. Flip the mat in standing position. So, 1 point for step outside, caution red, 1 point for blue. Challenge one. Следващата категория 79 кг квалификация е Сен Швелит за Грузия, Беат Шебле, Германия.